Браво, Денис! Браво! Води в генералното класиране с 122 точки. Пред Йохан има 68. Браво на Денис! Стартира само в 3 ралита от началото на сезона. Димитър Кузманов спечели първата си титла в професионалния тенис. Той е само шампион на турнира в Ираклион, след като на финала разгроми австралиеца Андри Уитингтън с 6-1, 6-2. За утре ще е. Мадрид Светана Фиронов с Бълбичко и Книнта Агнеска Рабанска с 2-6, 6-6. Обели ли го? Не, вот има. Папъч, ето папъч. Обели, ще го обелиш или Ели ще го папа? Да. О, мерси. Обела. Обели ли го? Вот има. Още има. Не вземи го и другата ръчичка, защо само с една ръчичка го белиш? Ма така. Няма отапа Дини. Няма да се отцапа. Обо има. Дезодорантът ти оставя петна по дрехите? Гарниер създаде дезодоранта Invisible Black White and Colors. Без цели следи и бежевата жена, а сега и без изчерняване. Дали може да по световете, които обичаш, без да оставяш петна. Получаваш ефикасна защита за 48 часа. Invisible Black White and Colors. Айде билетето. Само през дезодорантите на Гарниер са на специална препоръчителна цена. Не е свършило, виждам още. Обела тука. Законите уважавам ги всички. Например, закона за гравитацията никога не съм го нарушил. Опа. Любимият ми е законът на Нищо. Давай. Отварянето на една бира води до отваряне на втора бира. Друго доказателство. Под капачката на 1 милион бутилки шуменско премиум малт Готов ли? Шуменско. Търсите на Опа. Опа! Готов ли? Ето. Мерси. Да папаш. Ще папам. Ти искаш ли да папаш? Нищо. Ело. Нищо. Ело нищо. Нищо. Ще го изчистим.